Отглеждането на павловния на територията на България, оказва се, е по-подходящо в райони с малка надморска височина, сравнително дълбока почва и условия, позволяващи поливка на насажденията през първите 2 сезона от развитието им. Този сбор от фактори обаче отваря друг интересен ракурс към целесъобразността на изграждането на подобен тип насаждения. Павловнята би могла да се конкурира все пак с най-масовите тия селскостопански култури, царевица, там жито и другите, защото щом се каза, че до 700 метра на морска височина са от най-плодородните почви, доколкото ми е известно, нали? Това е полетата. Вярно, че всеки стопанин прави избора на неговата земя с кого ще е заета, но това би могло да възникне като така конкуренция. Естествено, много от хората, с които работим, засаждат в такива земи, просто защото чисто погледнато икономически, доходността от павловния е по-добра, отколкото ако засаждаш конвенционална земеделска култура. Всъщност най-добре би било, ако измислим оптимална схема на интеркропинг, която да позволява засаждане на 2 култури. Има една нова политика в областта на агроекологията, казва се агролесовъдство. За пръв път се предлагат модели, в които се създават насаждения от павловния. Между другото, тази идея се е реализирала в България преди 50-100 години с овощни дървета. Но тук говорим за бързо растящи видове, които се използват за производство на дървесна биомаса. И между пространствата или междуредията, между тези насъждения от павловния, ще бъдат насъдени с селскостопански култури. Реално са правени опити с всички най-добри резултати. Има с царевица, пшеница и други. Оказва се, че това съвместно отглеждане, това съвместно култивиране допринася до повишаване на продукцията от основната култура, ако можем да наречем пшеницата и царевицата, с 12-20% поради променения климатичен режим, поради факта, че кореновата система на павловнията изсмуква от дълбочина вода и достига до другите растения, т.е. получава се един взаимно полезен ефект. Извън интеркропинга и отглеждането и в плодородни земи, бързо растящата павловния всъщност е отлична възможност за оползотворяване на пустеещи площи и маргинални земи. Знаете, в България специално много неоползотворени земи, поради това, че не са достатъчно добри, по-ниска категория, поради икономически причини и така нататък. Насякъде са, вие знаете, като тръгнем, пълно е с шубраци и неоползотворени земи. И нашата идея всъщност е да насочим усилията си към такива места. В допълнение, приложението на бързо растящия вид може да е добро решение за терени, където почвата е увредена от водна и ветрова ерозия. Живеем в време, когато ерозията на почвата добива изключително тревожен размер. Сега се говори, че 90% от обработваемите земи на България са с ерозия на почвата, като при 1/3 ерозията е толкова интензивна, толкова висока, че се налага незабавно възстановяване на почвите. И всичко това изисква подходящи видове. Павловнията казва, че е един от най-подходящите видове, защото тя има дълбока коренова система и фактически укрепва почвата. Тя възпрепятства водната ерозия, а освен това разположението на листата позволяват да спасим почвата и от ветрова ерозия. В момента горските пояси, които са в Добруджа и които са от 30-те години на миналия век създадени, част от тях са унищожени, други са проредени. Това е един вид, който наистина ще бъде много добре, ако бъдат с него попълвани тези пояси в Северна България. Ветрозащитни пояси. Другото, което е такива терени от пожари, които са горски пожари, минни рекултивации от мини. И именно там, ето, за околната среда, там е приложението на този вид.
Цялостното оползотворяване на биомасата от бързо растящото дърво също допълва многопосочния му потенциал. Най-голям интерес към момента представлява използването и за производство на пелети за отопление, като направеното у нас експериментално гранулиране на биомасата от пауловния показва енергийна ефективност, сравнима с тази на останалите дървесни видове, но при много по-бърз добив на изходната биомаса заради интензивния растеж на вида. Интензивният растеж на пауловнията се дължи на уникалните качества, биологични качества на този вид, растителен вид. Уникален е фактически начин на усвояване на въглеродния диоксид. Говори се за C4 фотосинтеза. Процесът е интензифициран, възможен е и през нощта, благодарение на формирани еволюционни механизми, което води до 2,5 до 4 пъти по-интензивно натрупване на биомаса, т.е. на въглерод, т.е. на енергия, което е изключително важно. Естествено, да подчертаем и другата страна на въпроса, че при тази интензивна фотосинтеза се отделя кислород, който е особено важен пък за поддържане на този баланс между въглероден диоксид и кислород. А ето и още една перспективна насока за употреба на биомасата от пауловния – за производство на биологични горива, като добавка към горивните смеси на промишлени предприятия. Германия достигна на производство на електрическа енергия 4% от общото количество произведена енергия от централи, които използват като гориво биогаз. Биогаз е горивен газ, смес от метан и въглероден диоксид, който се получава при безкислородно разграждане на биомаса. Основен ресурс са органичните отпадъци. Германците обаче постигнаха висока икономическа ефективност благодарение на съчетаване на тези органични отпадъци с растителна биомаса. Традиционните технологии, които се прилагат в Германия, беше 50% органични отпадъци плюс 40 до 50% енергийни култури, като основно се използва царевичен силаж. Това, което фактически ни срещна с вас, са нашите опити да използваме растителна биомаса от култури, които не се използват за храна на човека. По тази причина започнахме да търсим други източници на органичен въглерод, тъй като органичният въглерод е енергийният източник. Работили сме с пауловния елонгата. Данните са, че до 4 откоса годишно, подобно на люцерна, да кажем, или на други енергийни култури, могат да се добият годишно. Именно тази биомаса е възможно да се сълъжира и ние това сме правили. В този случай успешно заместваме като част от субстрата за производство на биогаз. Тоест, вместо дефицитната и необходима и за живота, и за хора царевица, да кажем, или цвекло, които са традиционните ресурси при производство на биогаз от смесени субстрати, което пък позволява да се намали себестойността на 1 киловатт-час електроенергия, ние използваме един нов вид, който може да се отглежда промишленост, може да се рекултира промишлено и се получава един нов продукт. Това е опита, който имаме в България, колкото и да е недостатъчен, той е реален и видим. Вие сте били в Златна Панега, ми казаха колегите, и имате представа за един техен проект. Идеята е да се отглеждат енергийни култури, в това число и преди всичко пауловния, която да се използва в изпълнение на друга директива на Европейския съюз, а именно всички високо енергоемки промишлени производства да използват като гориво биомаса. Идеята е първо да видим как се развиват тези видове в местни условия, защото не е тайна, че всички те са чуждоземни, но тези експерименти се извършват с помощта на специалисти от различни институти. Например, Института по гората е нашия партньор за пауловнията. Пушкаров и Лесотехническия са партньори за тревите. Целта е в контролирани условия да се направи експеримент, да се види как се развива тук. И ако експериментът е успешен, местните хора да започнат да произвеждат всъщност това гориво за нас. Като от една страна ще осигурим
препитание на местните хора. От друга страна, ние ще си добавим биологично гориво в нашата горивна смес. Ще имаме по-малко емисии въглероден двуокис. Zato ние сме част от този общество тук и ние не можем да правим нещо, а да не мислим на други хора, които тук живеят. Именно на територията на циментовия завод в Златна Панега екипът на проект Пауловния една зелена алтернатива добави и своя малък принос за зеленото бъдеще на България. Залесявайки заедно с деца доброволци пауловниеви дървета и фиданки от различни местни видове през есента на 2015. Извън доброволческите дейности с деца, образователните екологични беседи с ученици и срещите ни с студенти от Лесотехническия, Нов български университет и Тракийския университет в Стара Загора, изключително важна част от стъпките за популяризация на темата Пауловния в многообразните й аспекти бяха отворените дискусии, организирани от екипа на проекта в 5 български града – Пловдив, Пазарджик, Сандански, Русе и Стара Загора. Аз го приемам повече като възможност за инвестиция за напред, която е многообещаваща, да я нарека. И не на последно място това, което се интересуваме от свойствата му да усвоява повече въглероден двуокис и да го преработва, което за мен е значително условие, което е добър аргумент да се занимаваш с това нещо, макар да не подобрим целия свят, климата. Смятате ли, че може да има екологичен аспект с цялото това нещо? Бих направил някакъв такъв паралел с това, че човек е започнал да отглежда животни. Все по-малко се налага да ходи да лови диви животни, за да се прихранва. Нормално е, ако се създаде подходяща, да кажем, бизнес климат и условия да се произвежда и да се отглеждат такива дървети, хората да престанат да посягат на горите и да ги унищожават, защото това се случва в момента. Ще се създадат и работни места, с най-малкото да се отглеждат, после да се обработва тази дървесина. Защо и не, примерно, да се създадат такива масиви, които да позволят и по-голям износ и така нататък. Подпомагането на държавата трябва да е насочено към малки и средния бизнес. Тоест, идеята е да се поощри наистина малкото предприятие и средния бизнес да се занимава с това нещо. Споделеният опит и въпросите, повдигнати по време на тези срещи от земеделски стопани, еколози, представители на медиите и хора с инвестиционен интерес, се оказаха изключително полезна обратна връзка не само за интереса към тази специфична тема и нейните екологични измерения, но и за проблемите, които очертава тя. Човек иска просто нещо да създаде за този свет, да остави след себе си, пък и от друга гледна точка финансова. Дори да няма пазар, да кажем един човек на село, като му е по-малка и пенсията, като посадни 2 декара, това си 150 бройки. След 8-та година с 10-15 дръвчета, ти за цялата зима изкарваш отопление. Един кубик дърва струва 80 лева, с 10 кубика са 800 лева. Моите дръвчета в момента на 2 години са горе-долу, този таван са го надхвърлили. С 6 метра некъде имам. Те още есента, октомври месец се формират цветчето, сега през март, април ще тръгнат да цъфтат. Просто аз не знаех. Значи, при нормално гледане вече от 3-та година, предполагам, особено тия, които имат интерес към пчелите, заслужава си. Още преди да се разпукне цвета, пчеличката вече е на цвета. Чака го да се разпукне. Сега, другото нещо, цъфтежа е в пряка зависимост от климатичните условия. Може да се развие още през месец март
нали, и да продължи до цъфтежа на акацията, застъпва се с цъфтежа на акацията за една седмица. И при големи масиви той може да натрупа, нали, и стоков мед. Но дори да не натрупа стоков мед, тъй като пчелното семейство е необходимо да се развие първоначално, защото сега излизаме от зимния покой, ако ние го храним с захар, ще даваме инвестиция. Ако ползваме, нали, нектара и прашеца, който ни стимулира по този начин, нали, пчелното семейство. С мъжа ми имаме плантация, 52 декара. Тук в Пловдивския район. Значи, ние имаме и други насъждения, като цяло с земеделие се занимаваме, има череши, сливи и така нататък. За нас всяка една помощ е от голямо значение. Съответно, ние подаваме документи в фонд земеделие за субсидия. Но там ни отказват заради непризнат вид на паловния. Като цяло, това е въпрос, който ни вълнува всички от много време насам. Дори го извадиха, няма код вече за паловнията при описване на културите. Наистина няма вече субсидии за паловния, нито за директни плащания, нито за каквото и да е друго. Дори тези, които са направили плантации за биомаса по европроект, те също не ползват след това субсидиите, които са за ежегодните плащания по СЕП. И това наистина е проблем. Не може въобще, нямаме никакъв отговор в момента. Предполагам, че е някакъв натиск, може би, от дървената мафия, защото вижда, че нещата стават по-сериозни, все повече хора правят плантации. И наистина го извадиха. Това си е проблем. Така е. От това, което видях, не ми стана ясно защо този дървесен вид, нали, трябва да се настани непременно в България. В каква степен той е инвазивен вид, може да наруши естествения екобаланс в нашите райони. За нашите климатични условия ние може да приемем, че тя не е инвазивен. Това, нали, го говорихме. Така че при контролирано отглеждане тя не е толкова опасна, колкото представят някои хора. Защото има много мнения. Нали? Знаете, че вас ви харесват 50% и 50% не ви харесват. Така. Няма да нарушим балансите на екосистемата, ако разумно я отглеждаме. Ако разумно се отглежда този дървесен вид и действително контролирано. Аз съм Нели Грозева, заместник декан на Аграрния факултет при Тракийския университет, доктор по ботаника, доцент по екология и опазване на екосистемите. Оценката ми на ботаник е, че наистина за да запазим българската флора, имаме нужда от зелени алтернативи, които да запазват биологичните ресурси, които не са никак малко на територията на България. И в паловнията има такъв потенциал. Обаче трябва да бъдем много внимателни при отглеждането, като се има предвид, че голяма част от считаните сега и доказано инвазивни видове в нашата флора първоначално са били внесени като медоносни, като почвоукрепващи средства и след известен период от време те са проникнали и са станали същински нашественици. Считам, че е много целесъобразно да има такъв регистър и да се проследява в горските масиви, естествените и полуестествените, около местата, където има плантации от паловния, дали има регистрирани случаи за проникването и до каква степен. И това би било дало едни такива изследвания, могат да дадат основания и някакво спокойствие у хората, които биха се решили, но се страхуват все още да не стане така, след време да им се каже, че не спирате вече, защото видът прониква и предизвиква неблагоприятни видоизменения на българската флора. Трябва във всичко, което правим, да има проследяемост, за да можем да докажем положителните и отрицателните страни. Това, което съм наблюдал, нали, в първите засаждания, които са били в Балчик, нали, след това в морската градина във Варна, най-старите дървета, които са, около тях не съм забелязал, нали, поява на млади растения. Но дори и да има, нали, когато ние обработваме, нали, площа около тях, няма проблем за тая инвазивност, която и, нали, може да се очаква.
Да, в Америка, в щата Флорида тя е забранена. Това е вярно. Там е тропик и там действително тя е инвазивна. Но в България, в Русия има пауловни на 50 години и в парковете и ние не сме видяли никъде да е поникнала така самостоятелно. Както има едно голямо дървото, всяка година хвърля милиарди семена и от тези милиарди семена ние не виждаме нито едно пораснало дръвче. Ние нямаме тези климатични условия, които да позволят това растение да се само разпространява и размножава. Смятате ли, че държавата би следвало да има ангажимент да подпомага желанието на хора да развиват подобен зелен бизнес? В Румъния това, което се прави в момента, се прави чисто по частна инициатива. Доколкото ми е известно, в Словакия има субсидии в тая насока. Наши контрагенти там подават такава информация. Доколко държавата трябва да бъде ангажирана, лично мое мнение е, че ако някой отреже едно дърво, трябва да бъде задължен да засади едно дърво, за да бъдат нормализирани нещата. По закон да бъде така. За съжаление и по-настоящем и от началото на демокрацията парите за залесяване и в тая насока просто ги няма. Половния няма как да е инвазивен вид в нашите ширини. Затова молим еколозите да проучат нещата и да заедно ръка за ръка да направим нещо по този въпрос, за да алармираме политическата общественост, че това нещо трябва да се подкрепя, а не да се игнорира. Осигурявайки качествена дървесина на достъпно място, ние намаляваме необходимостта от изсичане на дървесина в нашите гори. Ползата е абсолютно явна и трябва да си сляп, за да не разбереш, че в това е едно благородно начинание, което апелираме към нашите политици да отрегулират по някакъв законов начин. То е съвсем очевадно, че ние помагаме на климата и еколозите трябва плътно да застанат зад нас. Аз също виждам решението му в създаването на един такъв организиран административен апарат, който да отнася нашите проблеми и въпроси към съответните органи. В търсенето на обществен диалог по този модел за индиректен, алтернативен принос към опазването на баланса в естествените ни екосистеми, пътищата на екипа ни се пресякоха с още един интересен човек. Той е холандец, името му е Патрик Смитьойс. Избрал е България за своята нова родина, защото е създал семейството си тук и не се страхува да заявява открито гражданската си позиция по важни за страната ни въпроси. Една от тези теми е състоянието на българските гори, която той развива в откровенна, разследваща документална поредица. Когато теглих чертата, разбрах, че най-ценното, което ни остава в България, е нашата природа и нашите деца. И природата за България са най-вече горите. Вече няма гора, където не са влезли с резачката. Не всичко е гола сеч, в смисъл това много рядко се случва в България, ама това, което виждаме, нали, като шофираш из България и гледаш едни хубави зелени планини и хълмове, влизаш ли вътре в тези гори, ще видиш, че те са отчаяно положение. В смисъл такъв, те са зелени, ама това е. Но което ме държи на крак, реално е, че все още, даже и в горския сектор, който е свръхкорумпиран и изгнил, че има хора, които реално се борят за бъдещето на българската гора, много добри специалисти, на които им пука за гората. И това ми дава огромна надежда. Въпросът е, че държавата на тези хора не им дава никакъв подиум. Какво е решението според тебе? Решението... има един мой приятел, много възрастен лесовъд в Родопите. Той каза, трябва да върнем старите закони. В държавните гори само държавата има работа. Ние ще отглеждаме дървета, ще имаме грижи за разсадници, ще правиме там санитарните сечи и така нататък. И най-накрая ние ще отсичаме дървесината, ще я извозваме от гората. И най-накрая чак на рампата или на централния склад частника е добре дошъл да купи каквото сме извадили ние от гората.
Да си поговорим и за алтернативните модели и доколко те изглеждат смислени. В последния филм сме ходили в една плантация близо до Пловдив. Много бех впечатлен, въпреки че мащабите са още малки. Те беха колко 40, 50, 60 декара. За съжаление, в България новите идеи малко труден занаят. В смисъл, хората имат нужда повече време да обмислят, да видят дали има смисъл дадено нещо, но стига да има 2-3 примера положителни, другите ще дойдат, ще гледат. Което обаче чух от самия собственик в Пловдив, че са били при него от всякакви държави да черпат от неговия опит. Пък от София до сега никой не беше дошъл. Според тебе, има ли бъдеще за тази прословута пауловния в България? Аз мисля, че е супер полезно. Най-малко тези дървета не са инвазивни. Не като китайския ясен, където има цели междуселски пътища, където ляво-дясно има само китайски ясен. Този проблем го няма при павлонията. Така че да направят експеримент и да направят много такива плантации. Ако след 25-30 години разбираме, че не води до съответния резултат като добив, като печалба, да ги ликвидират, ама не вреди да пробват. И най-важно, че да работят заедно и Министерството да работи заедно с тези хора, които са толкова смели да започнат такива плантации, защото ако сам човек трябва да се бори, до никъде няма да стигне. В процеса на натрупване на гледни точки към перспективността на бързо растящата пауловния, като зелена екологична алтернатива в условията на България, научихме, че интерес към отглеждането на вида определено съществува, но информацията, свързана с него, все още е несистематизирана и силно фрагментарна. За близо десетилетие, откакто у нас се изграждат плантационни насаждения на вида, все още липсва официално становище относно неговата инвазивност в условията на България. Не съществува официален единен регистър на производителите и стопаните, който да даде възможност както за проследяемост, така и за извършване на ценни анализи и изследвания. Не съществува подкрепа за стопаните и инвеститорите, които се интересуват от отглеждането на вида като алтернативна възможност за добив на дървесина, компенсираща поне частично сечта в естествените ни гори. Научихме още, че инвестиционните намерения зад граница по отношение на алтернативния добив на дървесина на този етап са по-сериозни, отколкото у нас, и има от какво да се получим. Че малките производители в България очакват подкрепа от държавата и ясен регламент, по който да я получават. И че търговците от пауловниевия бранш обединяват силите си в неправителствена организация, която да улесни техния диалог с държавата. Успяхме да съберем много въпроси и да, не получихме отговори на всички тях, но сме убедени, че това е част именно от онзи процес на натрупване, който поставя не точка, а начало на следващ диалог. Защото ролята на гражданското общество е именно такава – да има изострени сетива за въпросите и да провокира търсенето на техните отговори. Решаването на екологичните проблеми има определен алгоритъм, който се е наложил в страните, които наричаме страни с пазарна икономика. И това е първо информация, но достъпна информация. А няма друг начин, освен телевизията. Просто в момента това е възможността за комуникация между властимащите, които правят и политиката. А политиката е такава, че трябва да се търсят нови енергийни ресурси, в това число енергийни култури. И на фона на възможностите, които дават фондовите от Европейския съюз, трябва да има мотивация. А мотивация без знание няма как да стане. Така че от тук трябва да се почне, според мен. Естествено е, че Министерството на земеделието и храните и по-малко енергетиката трябва да поемат организационната част, но това е един втори етап, който така иначе ще дойде, когато има търсене, когато има интерес.